дами, червеногреждани и гости. На този ден, 20 юли, на християнския празник Свети Илия, сме се събрали на това свещено място, за да почетем оброка на светеца. Тъй като тази година е юбилейна за Червен бряг, разрешите ми с няколко думи да припомна страници от миналото на селото, който е дало и име на града Червен бряг, и няколко думи за оброците в неговото землище. Ние се намираме в район, който е поучитан като култово място от векове. Тук са намирани много старини, някои от които са публикувани, и благодарение на това в науката се знае и се говори за Червен бряг. Тук са намерени следи от антично и средновековно селище, монети, оброчна тракийска плочка, но най-голямо впечатление прави сребърното римско съкровище от 4 век с портрета на император Лициний. Това съкровище от дълги векове е стояло зарито в земята и през 1952 година е открито в района на днешния на някогашното предприятие Петрол от нас. По думите на доктор Павлина Илиева, която е родом от Червен бряг, от рода Липчините, това е изключително важно и ценно съкровище, е участвало в много изложби по света. Било е включено в първата международна изложба в Базел, Швейцария през 2007 година, ознаменувала влизането на България в Европейския съюз. Първият писан документ за село Червен бряг е Тимарски опис от 1479 година. В този и в други документи от началото на 16 век се вижда, че село Червен бряг е било включено в средновековно владение с първостепенна роля град Реферец някога. След Реферец Червен бряг е било първото голямо селище на територията на средновековен на български болярин, чето име не се знае още. В документ от 1515 година е посочен под Траган, син на Петко, духовният водач на селото. През това място е минавал и стар път от София за Оряхово, наречен Брума. Пътниците, които не са смеяли да нощуват в Балкана, задължително са оставали тук, след което са потегляли през брода на река Искър при днешните смеси. Една кървава случка разиграла се през така нареченото кърджалинско време, е дала повод на писателя Тило Шопов да създаде красива легенда за Червен бряг. Що се отнася до обраците, те са един общофрански на това място и няколко второстепенни, които вече са забравени. Този е главният обрак на село Червен бряг. Правили са го благодарност за водата, която извира от езерото, от благодарност към Бога и към природата. Тук, казват старите хора, някога Червен бряг, селото и града се изселвали на това място, за да почетат оброка. И накрая, дами и господа, разрешете ми с няколко благопожелания, които са изричали старите хора на това място, да завърши. Свети Илия да пази от град, водата да не прекъсва никога, Бог да ни дава дъжд, природа добра, да ни благослови. Все заради това е правена тази служба на водата на този ден, 20 юли, Свети Илия. Благодаря за вниманието. Уважаеми отци, скъпи съграждани, благодаря ви,
че отново сме заедно на тази дата, на този празник, да продължим традицията, да дадем дължимото на предците и да завещаеме на следващите поколения след нас да уважават, да тачат традициите и празниците и така както всички ние да продължаваме във времето, когато нас няма да ни има. Да си живи и здрави, това, което преди малко каза Никола Цинковски, да ви стига, да сте живи и здрави, приятен празник! От името на Общинския съвет Червен бряг и моите колеги общински съветници, които присъстват тук, поздравяваме всички жители на Червен бряг с този свят празник. Прави впечатление, че от година на година все повече и повече хора посещават това място. На тази дата, на този ден, посещението на това свято място е уважение и към нашите предци, които са създали Червен бряг. Пожелавам весело изкарване на всички и на здраве! Уважаеми съграждани, скъпи гости, имам възможността за всички вас да прочете имената на всички наши дарители с помощта и подкрепата, на които е възможно осъществяването на днешния ни празник. Благодарим от сърце, да сте живи и здрави и още дълги години да ни подкрепете в такива благородни дела. Това са господин Иван Иванов, бизнесмен, Български земеделски народен съюз, град Червен бряг, Политическа партия Обединени земеделци, Гефитранс ЕООД, госпожа Гинка Костова, едноличен търговец Вени 90, господин Валентин Милев, господин Николай Райнов, едноличен търговец Красимир Йончев, едноличен търговец Еделвайс Юрий Желев, господин Ивайло Иванов, бизнесмен от град Луковит, Витавел Луковит, господин Петър Борисов и едноличен търговец Тодор Петков, Варов възел. Още веднъж хиляди благодарности!